И други ще се сетят да пишат за това. Трябва да измисля нещо по-оригинално. Да? За онези игри от... В българския език има различни начини за назоваване на участниците в разговора. Припомнете си, освен с местоимения и глаголни окончания, говорещият означава събеседника си и с обращение. Дай, бабо, огънче. Къде си, либе Иване? Лиляно, моме хубава. До кога трябваше да сме готови? Браво, Искре. Не си записала. Нищо. Ще звъна на някой колега. Като обращение в българския език може да се използват съществителни имена в звателна форма. Пламене, как си? Браво, Искре! Приятелю, защо млъкна? Обърнете внимание. При някои женски лични имена, вместо формата за обращение, се предпочита обикновената форма на името. Елена, какво правиш? Мария, можеш ли да говориш? Здравей, Петя! Силве, здравей, влизай. Благодаря. Каква творческа обстановка. Силвио, престани. И без това съм нервна. Искро, какво ти става? Ако така ще се държиш, аз си тръгвам. Ох, извинявай. Просто имам да пиша някакъв материал за изпита по фолклора. Нищо не мога да измисля. Това ли е проблема? Веднага ще измислим нещо. Мислиш ли? Да, разбира се. Добре, аз отивам да направя кафе. Ти мисли, миличка, мисли. Хитрушо. Звателните форми за женски род понякога могат да звучат грубо. Искро, какво ти става? Силвио, престани. Искро, какво ще кажеш за кукерите? Добра идея, но и други хора ще се сетят за това. Ало? Милено, какво ти е, милечка? Звънни ми, когато можеш. Секретаря, че мрази секретаря. Звателните форми за женски род могат да се използват за изразяване на близост, интимност към събеседника. Искро, какво ще кажеш? Силвио, толкова си мила. Милено, какво ти е? Обърнете внимание. За изразяване на близост или галевност към събеседника
се използват и съкратени или умалителни лични имена. Еми, как си? Боре, Искра се обажда. Албенче, ти ли си? Ало, скъпи приятелю, какво става? Ами добре, тогава ще се чуем по-късно. Добре. Кой беше? Кой беше? Любен. Ти продължаваш да го наричаш скъпи приятелю. Нали го харесваш? Ние така си говорим. Той ми казва мила приятелко или млада госпожица, пък аз му казвам скъпи приятелю. Какво? Ало? Кажи, скъпи. Мили, знаеш, че не мога. Имам да пиша. Добре. Камен. Обърнете внимание. За обращение, освен съществителни имена, могат да се използват и прилагателни имена. Кажи, скъпи. Мили, знаеш, че не мога. За обращение, освен съществителни и прилагателни имена, се използват и словосъчетания. Скъпи приятелю, мила приятелко, млада госпожице. Исе! Хей! Виж това. Я? Уникално. Ей, къде се намира това място? Това е Троянският Балкан и е много близо до селото на баба ми. Вярно ли, бе? Трябва да те заведа там някой път. Много ще ти хареса. Моля ти се, само не споменавай за това на Камен, че ще започна отново да ме навивам. Виж, аз имам едно предложение. Компютъра в раницата и заминаваме. Все едно дали ще пишеш тук или там. Стига, бе. Много добре знаеш, че нищо няма да напиша. Обърнете внимание. В разговорната реч за обращение към събеседника се употребяват и частици. Хей, виж това! Ей, къде се намира това място? Вярно ли, бе? Трябва да изпратя тези снимки на Лили. Ще й стане много хубаво. Тя още ли е във Франция? Да, още 2 години. Скъпа Лили, реших да ти изпратя тези кадри. Свърши ли? Защо? Измисли ли нещо? Да. Моля те, отвори нова страница. И напиши нещо. Добре. Един момент само. Готова ли си? Да. Уважаеми господин декан, моля да ми бъде разрешено да отложа изпита си по фолклор по семейни причини. Фолклор по... Искра! Какви са тези глупости? Нищо не мога да измисля. Хайде да се разходим. Запомнете, обращения се използват задължително в началото на писма или документи. Скъпа Лили, реших да ти изпратя тези кадри. Господин декан, моля да ми бъде разрешено да отложа изпита си. Толкова съм щастлива, че заминаваме. Yes. Ще вземе и камерата. Исе! Да? Хрумна ми нещо. За какво по-точно трябва да бъде материала? Традициите. Ще снимаме баба ми. Баба ти? Да. Разбира се, че ще снимаме баба ми. Тя е жива традиция. Ще ти изпее народни песни. Ще ти изготви традиционен специалитет. Ще ти покаже носията на баба си. Не, на прабаба си. Освен това говори на страхотен диалект. Леле, Силве, какво ще я... Искро, какво ти става? Силвио, толкова си мила. Еми, как си? Боре, Искра се обажда. Кажи, скъпи. Млада госпожице. Хей,